Здравейте всички! Аз съм Михаела Иванова от България и правя този клип, за да разкажа своята история. Аз съм потребител на сайта www.lovers.ws и това ми даде невероятната възможност да се запозная с много нови и интересни хора. Също така се случи най-хубавото нещо в живота ми. Запознах се с най-добрата си приятелка. В началото поддържахме връзка само онлайн, но след първата ни среща станахме неразделни приятелки. В момента не мога да си представя живота си без нея и препоръчвам на всички горещо този сайт, защото може да се срещнете с много нови и интересни хора, може да научите много интересни неща, също така и може да завършите приятелство за цял живот. Благодаря ви за отделеното време.